С коментар за тези масови безредици във Франция през последните три денонощия поканихме в студиото журналиста Божидар Чеков. Здравейте. Добър ден. Как да си обясним тези масови безредици? Дали полицаите превишили правата си или от друга страна все още нямаме пълни данни за това разследване, за да покажем обективната истина? Какво се е случило? Ще се опитам да ви помогна с моята гледна точка. Извън емоцията. Това, което чух преди малко, е много част от нещата. Безпокойството на родителите, които имат малки деца и така нататък. И никой не казва, че всяка седмица в Марсилия и другаде, предимно Марсилия, има престрелки с убити момчета. Няма никаква манифестация, никакви протести. Защо? В тези престрелки участва ли полицията или те са между момчетата? Те са между момчетата и ми се струва, че полицията затваря очи. Или там е една система на пазачи, малолетни, които пазят, предупреждават и така нататък, но не бих искал да влезам в техниката на продажбата на наркотици. Всички сте видяли манифестацията Белия поход на воден от майката на жертвата. Плаче за сина си и така нататък. Нормално е. Тя има няколко деца. Никой не я попита къде беше тя, когато това дете пет пъти е спирано от полицията за каране без документи на крадена кола. Пет пъти той е спиран. Тя призова за отмъщение, не за справедливост. Никой не се противопостави на този призив на майката, колкото и да страда тази жена, колкото и да е уважително нейното страдание, никой не я попита къде вашето дете беше на училище, къде бяхте вие. Да погледнем и другата гледна такива точка. Такива са стотици хиляди. Има ли, да кажем, такива мнения във Франция, които защитават действията на полицаите, които са действали в рамките на закона, защото вече има различни информации, които четем в медиите, че те са превишили своите права? С кое? Аз видях филма. Колата спира, полицая има уставно положение, има пет точки, които изобщо не са ясни, нали? Защото има има 13 убийства за неподчинение във Франция за една година и всички полицаи са оневинени. Може би това убийство преля чашата. Може би. Но аз видях филма. Полицаят се облегнал уставно, предполагам, да спре, да предвиди, ако колата тръгне, да не тръгва. С едната си ръка той е върху капака и насочва пистолета към шофьора. Следователно, този шофьор, който изключил мотора, би трябвало да се подчини. Да. На полицейско разпоредство. А той изведнъж запалва и тръгва. И нормално е, че полицая е счел, че е заплашен. Да преминем от конкретната ситуация, която породи наистина това масово недоволство и не се знае как органите на реда ще могат да овладеят всички тези масови безредици, защото, както вече казахме, над 40 000 полицаи са така впрегнати да потушат всичко това, което се случва, което прилича повече на насилие, отколкото на мирно недоволство. Защо се стига до толкова крайни протести, когато има някакво напрежение между органите на реда и хората, които живеят в тези предградия на Париж, обикновено населени с хора, които са дошли от бившите френски колонии? Не само. Много хубав въпрос. Предградият. Гетата. Не исках да използвам тази дума, но вие използвахте така или иначе. Гита, защото има в Америка гита. Да, има, разбира се. Обаче основна разлика, че в Америка има гета с поведение на хората, които живеят вътре, и с това на хората в френските гета, разликата каква е? Разликата е, че в френските гета живеят хора, които мразят Франция. В Америка в гетата не живеят хора, които мразят Америка. Първо, защо мразят? Това е допълнителен въпрос. Но омразата във Франция се поддържа от техните родители и от исляма, който се разпространява със всичка сила
и който не позволява на тези хора да се интегрират. Сега, не бих искал да си мисли, че това са всички мюсюлмани във Франция, които са в предградията. Но, както и в Америка, който успее в живота, той напуска тези сгради, тези квартали и тези градове. Добре, но тези... Има журналисти, мюсюлмани. Вие казвате за родителите, да уточним. Все пак родителите идват, да казвам, 60-те години. От Алжир, от Марокко, от Тунис, откъдето иде. Да. Разпада се колониалната система след Втората световна война. Да. Техните деца, дори вече техните внуци, получават своето образование във Франция. Защо образователната система във Франция, пък и вече работодателите, не могат да ги интегрират тези хора, които са се родили вече в държавата? Казвам ви, че има омраза към Франция, която се предава от едно поколение на друго. Сега, как се формират тези гета? За разлика от другаде, във Франция етническата статистика е забранена. Как се разпределят домовете? Те се разпределят чрез коефициент, семейен коефициент. Вие идвате във Франция с вашето семейство, имате съпруга и едно дете. Нали? Записвате се за апартамент. И вие сте в конкуренция с други кандидати за апартамент. Хора с 2-3 деца, други с 5 деца, а има и с 10. А има и такива, които са жени с 8 деца. Имате предвид социални жилища, не? Т.е. да бъдат на свобода. Това са държавни жилища, да, които... Нали, държавни. Вие пристигате, Франция дава убежище, предлага жилище. Кой е първи, кой е втори, кой е трети в класацията? Вие оставате на улицата. И така Франция подбира тези хора, които идват от Марокко, от Тунис, от, дори от Афганистан, и ги настанява с предимство в сравнение с французите или други. И се образуват едни блокове, в които начинът на живот, а освен това, след това те си ги разменят апартаментите, мароканците отиват при мароканците, тунизиците при тунизиците и алжирците също, турците също. В крайна сметка, вие казвате нещо, което може би е ясно на централната власт Париж от десетилетия. Да. Защо не предприема мерки в това отношение да се реши този проблем? Знаете ли какви мерки предприема? Или поне стъпка по стъпка да се проблем? Те правят невероятно много неща. Това, което пламъците изгориха, това са библиотеките. Това са детски домове, това са детски градини, това са медиатеки, това са фитнес зали. Разбирате, цялата тази база, която трябва с най-нова техника и много скъпа, която трябва да помогне на тези родени във Франция всякакви от цял свят младежи, да се интегрират по най-добрия начин, най-лесно, и темето улеснени, и цени много ниски, почти безплатно. Да, да ми кажете вие, като човек, който през 68 година бяга от България и стига до Франция, какъв е вашия път, за да се впишете във френското общество? Моят път беше, какво да ви кажа, аз... Мечтата ми беше Франция. Аз се мислих за Жюлиен Сорел. Не знам дали знаете кой е Жюлиен Сорел. Червено и черно. Да, точно така. Да. В същото време граф Монте Кристо. Нали, изобщо бях чел много книги. Клетниците. И това беше моята мечта. И толкова мечтах за Франция, че като пристигнах, исках да покажа, че съм в течение на много неща и в един клас по литература, там се казва философия, моите съученици четеха вестник Спорт под това... Подчина. Да, подчина, ги интересуваше литературата. Аз следях нещата и много обичам френски език. Аз на место учих езика и учителя казва, задава въпроса, дайте ми пример от френската литература. Кой дига ръка? Божидар. И аз казвам, например, Белами на Мопасан. И той вика, бе, не точно така, ме понеже никой не е такова, ти печелиш, добре. След училище ме наобиколиха моите съученици, почти да ме бият. Ти откъде знаеш кой е Мопасан, бе? И говорим, как вие не знаете ли? Изобщо не сме чели Мопасан. И как може да не знаете? Ама ние сме матура се. И говорим, какво е това матура се? Ами ние изкарахме матура, за да бъдем инженери.
Значи всички са в някакви коридори във Франция и Макрон е типичен пример, нали? Плуват в някакъв коридор, отличници са, но какво те отстрани програмата, не знаеш. Аз не случайно ви попитах за вашия път с това да завършим. Как виждате вие, че може да се реши този проблем? Защото вие сте външният човек за Франция, както и тези хора, които в момента протестират. Казах ви преди малко, когато човек напуска родината си, трябва да е влюбен в страната, към която се стреми. И хората там, като почувстват, че обичате страната, те ви го връщат. Това те ми го връщат десеторно. Мене ми помагаха навсякъде хора. С всичко, на всяка моя стъпка, без да искам. Аз ходех пеша до моя институт и се връщах. Имах бюджет с един тикет на метро. И една сутрин излизам и гледам една душво. Един мой съученик ме чака. Защо си тук, бе? Той каме, ние разбрахме, че ти нямаш пари да дойдеш в клас и аз реших да дойда да те взема. Един малък пример. И непрекъснато ми помагаха. Една това е наистина взимост. Много хубаво нещо, което казвате за финал на нашия разговор. Човек трябва да обича страната, в която емигрира и която ще се... Аз не съм бил емигрант. Не, това е предвид... друг въпрос. Да, разбира се, но имам предвид, че... Искам нещо да прецена за това, което става и драмата, която да. Се развива. И с последност това да завърши. Да, след 14 дена е празника на Франция. Така е. Националният празник на Франция. След една година Франция организира Олимпийските игри. Драмата е жестока, това, което става. Значи трябва да има извънредно положение в най-скоро време, а ако не стане, армията трябва да вземе. Едва ли до там ще се стигне? Но не да стреля, защото сега да вече има вечерен час, да. За да раздели кварталите и да спре движението. Дано не се стигне до там, дано да има повече разбирателство и правителството да успее да реши част от тези проблеми, за които говорихме с журналиста Божидар Чеков. Благодаря ви за този разговор.